Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Скъпи брате и сестри мусулмани, изказваме безкрайна благодарност на Аллах Субхана ва Тааля за това, че им даде възможност отново да доживеем рождената дата на Мухаммед алейхи салату вассалам. Пратеника, който озари световете, пратеника, който беше любящ, пратеника, който Аллах Субхана ва Тааля обичаше най-много. Преди Мухаммед алейхи салату вассалам да се роди, в световен мащаб имаше една тъмнина. Тъмнина, която беше обгърнала живота на хората, защото силният експлоатираше слабия, защото богатия крадеше от бедните, защото управниците бяха единствени, които бяха прави. Мухаммед алейхи салату вассалам беше изпратен с една основна мисия. Да каже на хората да правят ибадет само на Аллах Субхана ва Тааля и да не се подчиняват на никого, който иска да ги накара да се противопоставят на волята на Аллах Джеле Джелалю. Или това, което самия той казва: изпратен съм, за да помогна на хората да се освободят от робството на човек от човек и да се подчинят единствено на Аллах Субхана ва Тааля. Ето защо да направим салават на Расулюллах алейхи салату вассалям от една страна е ибадет, обаче от друга страна той е човека, когато хората обичат най-много след Аллах Субхана ва Тааля. Защото той е този, произлязъл от недрата на човешката общност, обаче с една мисия да спомогне хората да живеят щастливо. В тази нощ нека да положим усилия да преосмислим нашия живот, да преосмислим доколко ние следваме пъти на Мухаммед алейхи салату вассалям, да преосмислим дали ние сме наистина част от неговия умет, за който той ще се застъпи в ден на Киямет. Мухаммед алейхи салату вассалям, когато Аллах Субхана ва Тааля изпрати да бъде рахмет за човечеството, дали ние ще имаме възможността да се възползваме от този рахмет? Защото всеки един получава онова, за което работи. Защото всеки един получава и стига до там, към което се стреми. Аллах Субхана ва Тааля е този, който озарява сърцата и умовете на хората. Ние искаме да озари сърцата ни, умовете ни и душите ни, да бъде доволен от нас. Ес-саляту, ес-саляму алейке, я Расул Аллах. Ес-саляту, ес-саляму алейке, я Хабиб Аллах. Ес-саляту, ес-саляму алейке, я Сейид ал-Аввалина вал-Ахирин. Вальхамду лиллахи Раббил Аламин. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.